уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов. Вие сте с трета част на седмичното политическо предаване Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика, където заедно с Мартин Табаков, Никола Филипов, Йордан Кирилов и Георги Драганов продължаваме да си говорим за политика. От предишните ни разговори във връзка и със случващото се в Венецуела, предизвиканата там хуманитарна криза и съответно сериозни миграционни процеси от Южна и Централна към Северна Америка, и във втората част на предаването желанието и продължаваща битка на президента на САЩ Доналд Тръмп да ограничи нелегалната, незаконна миграция и влизането в Съединените американски щати в нарушение на американските закони. Неминуемо темата с миграцията и с бежанците, доколкото може да продължаваме да говорим за бежанци, може би единствено на фона на остатъците от военни конфликти в Сирия, но както и да е, темата с миграцията започва да се превръща в изключително ключово и отношението към нея, като че ли става един от основните маркери за идеологическо и политическо самоопределяне, както и за това имат ли или не определени политически лидери своето политическо бъдеще, тъй като, както си говорихме и в почивката, мекушалото отношение към миграцията, мекушалото отношение към малцинства, към хора, които са единствено бенефициенти на социалната система, отказват да се интегрират, да работят, да развиват своите трудови умения и да бъдат ефективна част от обществото. Мекушалото отношение към тези хора и тези проблеми води в последните години до абсолютно закономерната реакция от страна на традиционно обитаващите и всъщност издържащите тези държави, техни жители. Тази реакция бива наричана консервативна, бива наричана крайно дясна, националистична, популистка и както и да било друго, но тя е факт и тя е предизвикана най-вече от мекушави политици, от липсата на сериозни политически решения. Това ли ще е определящото, доктор Табаков, в европейската политика, тъй като в крайна сметка евроизборите тази пролет, огромна част от политическата енергия, с която са заредени, се дължи именно и на този проблем, а и като че ли най-популярните политици в момента в Европа се превърнаха в най-популярните политици в Европа, експлоатирайки и изграждайки своята идеология именно върху тази тема, така актуална от 2014 година насам. Аз си мисля, че по принцип на всякакви избори, било национални, било общо европейски, каквито са тези, които ще има тази година за Европейски парламент, боряват с две основни теми. Едната е сигурност, другата е доходи. И до сега, преди да се случи това, което се случи с миграцията в посока Европа, като че ли политиката, базирана на доходите, беше приоритетна. Може би от 2014 година само обаче ставаме свидетели на обръщането в посока на това, че вече политиката, базирана на сигурност, да взима приоритет. И понеже ние тук немалко пъти сме говорили достатъчно критично и с основание по отношение на това, което се случва от 2014 година насам спрямо Европа с този нелегален беженски поток и мигрантски поток. На мен се ще се случи да направя изключението и по-скоро да посоча, ако въобще е възможно да има такова, хубавото измерение на това, което се случи. Като нещо позитивно бих посочил именно това, че този мигрантски поток послужи като причина за това да настъпи една преоценка на ценностите в рамките на европейското политическо пространство. Защото очевидно стана ясно, че либерализмът е много богат и много щедър философски. Но когато трябва същия този... Така, това е малко от флирта на либерализма с социализма, но това е друга тема. Но когато стане дума за това как либерализмът се справя на практика с проблеми от тукашния свят, тук и сега, проблеми от прагматично естество, то се оказва, че тази иначе голяма, богата философска натовареност на либерализма не работи. Тя става ирационална. Това е нещо, което считам по-скоро за позитивно, защото очевидно е, че този либерализъм, с каквито и етикети да боравеше, то тези етикети не успяха да се справят с един проблем от прагматично естество, каквото беше нелегалната миграция. И второто хубаво нещо, което все пак успявам да съзирам в тази иначе не много оптимистична констелация, която се случва в 2014 година сам, е, че видях един от не многото пъти, в които Европейския съюз реагира адекватно по-конкретно един тип политик и става дума за това, че Европейския съюз сключи въпросната сделка с Република Турция. Сделка, която трябва да кажем нашите зрители, се изпълнява, т.е. Анкара изпълнява своите ангажименти, и то при положение, че на среща си турската страна искаше две конкретни неща, а именно използвайки натиска, под който е подложена Европа, Турция да успее да извоюва
един път предоговарянето на Митническия съюз от посока на стоки, да обхваща и посоки услуги, казвам най-базово. И второто нещо, политиката на визите на Европейския съюз. Ако сега върнем лентата назад, ще видим, че такава сделка Европейския съюз сключи с Република Турция, но Република Турция не получи нито едно от тези две неща, които така или иначе искаше в тази ситуация. Азвеки твоите ангажименти. Точно. Да. Господин Драганов, тук въпросът, като че ли пак има своите две в голяма степен и взаимно изключващи се противоречия, а именно прагматизмът, това, че една определена държава може да си позволи да приеме определен брой хора и да осигури социалния екзистенц минимум на определен брой хора, чистата математика, с хуманизма. В крайна сметка говорим за живи същества. Много от тях наистина бягащи от въоръжен конфликт и търсещи най-доброто възможно място, където да живеят и да отгледат децата си. Първо, причината въобще Европа да отвори своите граници за идващи хора от други континенти не биха нарекал толкова хуманистична, колкото егоистична. Европа от 60-те години насам има все по-щедри социални програми, пенсионни, здравни, но няма достатъчно хора. И най-просто решение е да се вкарат нови хора, като надеждата е, че те ще бъдат нетни бенефициенти. Те ще внасят в тези системи и така ще може да се плащат пенсиите на хората, ще могат да има адекватно здравеопазване. Ще бъдат донори, а не бенефициенти на тези системи, да. Но това, за съжаление, не се случва точно по начина, по който са се надявали политиците. За разлика, примерно, от турските гастарбайтери 60-те години, които участват във възстановяването на една доста пострадала от войната Германия, доста разрушена, които идват, работят 6 месеца са в Турция след това. И когато им свърши договор, те си живеят отново в Турция, което е било считано като временно решение, а в момента се говори за тези хора трябва да дойдат и да живеят, ние имаме нужда от тях. Без тях системите ни ще фалират, те вече са фалирали, тъй като... Да, ставаме по-неконкурентни, високата цена на труда, качи цената на продукта ни... Само, че ние живеем в епоха, в която с всяка година измисляме все по-добри механични начини за улесняване на физическия труд. Дори ако можем да се върнем по-рано за Америка, когато се казва да, без тези незаконни емигранти земеделието ще фалира, няма да имаме достатъчно храна. Това не е точно така, защото в Америка земеделието е спонсорирано чрез едни доста големи дотации. Федерални субсидии, да. И ако тези неща не се случват, ако не се плаща на хората, за да не обработват земята по определен начин, свободният пазар пак ще достави достатъчно евтина храна за всички. В Европа, в която земеделието е много по-силно регулирано, има много повече държавна намеса, било то на местно ниво или на европейско, да, ние отново изпитваме този атавистичен страх. Ами ако тези хора не бърят черешите, доматите, тези трудоемки дейности, ние ще останем без тези неща. Същевременно вече имаме роботи, които струват половин милион, $1 милион, които абсолютно адекватно могат да берат плодове, да видят кои са озрели, кои са добри, да ги сложат в точните кошници и оттам нататък абсолютно автоматизиран процес да се вре готовата продукция и тя да замине към супермаркетите. Това нещо в момента е много скъпо и не излиза сметката. Все още е много скъпо. Но ще дойде ден, в който всички тези неща биха могли да се вършат роботизирано. Обаче, това така ли иначе ще се случи след 5, след 10, след 50 години? Какво ще правят тези хора, които нямат високите умения за работа в една все по-сложна система, които ние си имаме по принципи в нашето общество, които са, четох едно изчисление, около от 80 IQ човек се счита за умствено изостанал и това са около 5% от населението, статистически. Тези хора могат да бъдат натоварени само с най-простите задачи. Какво става обаче, ако ние вкарваме още такива хора? Тъй като някои могат да го нарекат расистко, ако погледнем картата по IQ на държави, от Африка. Там е много по-ниско. Някой смята, че това е заради лошата образователна система, някой смята, че е поради друга причина. Ако ние продължаваме да вкарваме такива хора, ще си помогнем ли в дългосрочен план,
или ще си навлечем социални беди. Ако вкарваме наистина високо квалифицирани хора, които ще научат език, които ще приемат културата, които след едно поколение децата им ще могат да кажат: аз съм французин, аз съм българин, аз съм швед, няма проблем. Но когато идват тези хора, ние виждаме трето поколение хора, например в Моленбек, които за разлика от родителите си са много по-радикализирани. Някои от тях са склонни да отидат. Да, защото са и много по-недоволни от държавата. Те изискват много повече грижи, не получавайки ги, намразват средата, в която живеят. Това е по-скоро друго. Големият проблем с зараждащия се в известен смисъл ислямски радикализъм, той почива на хора, които са социално отхвърлени. Те са именно престъпници, които са занимавали с наркотици, занимавали се с кражби, с какво не. И в един момент идва един човек и им казва: всъщност ти можеш да откажеш всичко това и да спасиш своята безсмъртна душа. И виждаме как такива джами, законни и незаконни, биват все по-често затварани в Австрия, в Белгия. Битката с радикалните религии, господин Филипов, е важна и тя се води все по-интензивно от европейските правителства. Някои от тях, разбира се, отказват, като във Франция, да го правят и носят последствията си от това. Но чисто икономически, от години насам, още от 2015 година, започнаха да излизат годишни доклади, които казват, че икономиките с евтина работна ръка спират да са конкурентно предимство и че евтината работна ръка като цяло ще е все по-малък фактор за това колко конкурентна е една икономика, колко инвестиции привлича, именно поради процесите на автоматизация и роботизация на производството. Естествено, тук ще каже някой, както и господин Драганов каза, да, но трябва да има хора за този най-ниското ниво труд, трябва да има кой да ни мете улиците, трябва да има кой да ни измие улиците, трябва да има кой да ни свърли букука. В същото време, типичният емигрант в Швеция от Близкия изток казва: аз дойдох чак в Швеция, защото когато дойдох в Европа, отидех при моя приятели в Германия, понаучих малко, поориентирах се и видях, че в Швеция дават повече пари. В Германия ми дават 800 евро на месец, в Швеция ми дават 1300. В Германия мога да живея в едностайна барачка някъде, в Швеция мога да си взема двустаен апартамент и да ми остават пари за харчене. Той няма никакво намерение да мие чисти улиците и да хвърля букука. Къде е икономическата логика тук тогава? Относно което, което казахте, това е абсолютен факт. Производителността на труда е това, което прави една икономика, което способна. Производителността, а не евтината му цена. Точно така. Така че този ниско платен труд, той има маргинална добавена стойност към икономическия растеж. Все, естествено, необходим е, но не е това основният носител на икономическия растеж в една съвременна пазарна икономика. Поне за България аз не виждам по никакъв начин как миграцията може да помогне на нас с нещо. Защото все още имаме достъп и българските фирми все още имат достъп до евтина работна ръка? Или? Да, имаме доста евтина работна ръка. Дори към момента аз имам една така малко авангардна теза, че просто българина изконно го мързи да работи. Той няма необходимост да учи повече, да се развива повече, за да може да скара повече пари. Защо? Очакванията от държавата, закърняли инстинкти от гоните на комунизма? Точно така. Основният проблем е, че това ни остава още от комунизма. Че държавата трябва да се грижи за нас и че нашата съдба е в ръцете на управляващите, а не в самите нас. Имал съм доста разговори с мои приятели, които просто им било неудобно да отидат при своя работодател и да си поискат по-високо заплащане. Тези, които са го правили, почти винаги са го получавали. Какво е разумното обяснение, господин Кирилов, тогава, че дори в България антимигрантските отношения са, антимигрантските настроения са достигнали толкова висока точка, дори партия като социалистическата, която би трябвало да е партия, която се грижи за малки човек, за човек от малцинствата, която е за социална система, за това да раздава пари, държавата, дори и тя навлезе в една фаза на национал-социализъм и се говори за отхвърляне на глобалния пакт на миграция, за затваряне на граници, за отхвърляне на Истанбулската конвенция и така нататък. Тоест, дори и социалистите в България са осъзнали, че единственият им шанс да продължат да присъстват в политическия терен е да заложат на антимигрантската риторика. След като ние нямаме такъв проблем и такива притеснения, на какво се дължат тези настроения тук у нас? Ние имаме друг проблем, който е сходен до някъде с ромското население и с напрежението, което се създава последните години, дали чрез
политически натиск на определени места, дали чрез така, медиите, може би не представят много коректно дадени случаи, но българите като цяло обичат много етносите, различните етноси от родния. Може би сме по-толерантни към така, мюсюлманите, а в частност турците, но като цяло всяка вид емигранти от Близки изток са ни много страшни за нас. За народа, може би те са един вид по-голям проблем и по-рисков от ромското население. Но ще се насоча към Европа, защото Европа пък не виждат, може би, този риск. Значи, влизането на емигранти и икономическите процеси около тях е нещо, което може да е, да е нещо ефективно и позитивно за икономиката, може и да не е. Само, че проблемът идва, ако не е, ако не донесе нещо добро, какво правим тогава? Това все пак са хора, това не са продукти. Освен това, след определени години там, много е трудно такъв човек последствие да бъде експулсиран и екстрадиран, ако не нарушава законите. Общо заето, докато стигнем до извода, че един емигрант не е особено ефективен и го мрази, то, че системата, той вече е гражданин, най-вероятно на тази държава. Още почти сигурно, че ще има и деца, които пък със сигурно са граждани, те дори вече не нямат и неговите, така да се каже, минуси. Така че това е много рисково. Няма ревърс, няма връщане назад, ако. Ако бъдат взети грешни решения. Да. Господин Драганов, културен ли е проблема? Говорим си тук за факт, има такава непоносимост, като че ли подозрителност към чуждето си. В същото време ние се правим, че ромския проблем не съществува и когато възникне някаква криза, мнозинството политици пък и граждани на България или си затварят на око, или директно се обръщат на другата страна. Аз държа да кажа, че не съм съгласен с двете генерализации, които другите гости направиха за българския народ. Първо, българите, българската нация е доста трудолюбива и това се вижда, когато сме свободни, че имаме добри резултати. Можем да сме още по-трудолюбиви, естествено, но това смятам, че е естествено за нас като народ, като мислене да искаме най-доброто за децата си. А другото нещо, българите сме създали една изключително толерантна държава в исторически план. Трябва да си дадем сметка, че откакто съществува Третото българско царство и държава, ние имаме изключително добри отношения с другите народи тук. В продължение на последните 140 години нямаме големи етнически или религиозни търкания с другите групи. Нямаме градове като Пловдив, в които българи, гърци, турци, арменци, цигани, власи, евреи живеят заедно в мир, махалица заедно или дори няма махали, просто размесени. Комунизма, особено в последния си етап, е този, който в опит да прехвърли напрежението на етническа основа, създаде това противопоставяне между българи, християни и българи мюсюлмани и турци. Въпреки всичко в момента, ние имаме един, бих казал, уникален за Европа и за света модел на разбиране етно и религиозно. Нашите мюсюлмани са едни от най-светските и най-добре интегрираните в света. Това е нещо, от което всички други държави с компактни населения могат да се получат. Имаме изключително голям брой. Тук сте прав, но като че ли има един стремеж нещата да си останат така, както са, може би господин Киров има по-скоро това. Да, ние не искаме да идват други хора, както и унгарците. Проблем с другите, с тези, именно, които те първа искат. Както да унгарците в едно интервю с външния министър на Унгария в BBC го попитаха: добре, вие защо сте толкова против емигрантите, когато в цялата ви страна има около 1000 човека? И той каза: да, не искаме да има. Защото ние сме затворили границата си, не искаме да има и затова нямаме проблем. Българите, имаше един период преди около 2 години, в който около Лъвов мост се напълни. Имаше в Модерно предградие, имаше някакви такива компактни групи хора, които се изнесоха, не дойдоха други на тяхно място. И някакси напрежението утихна. Но въпреки всичко, българите не искаме да идват още хора. Нямаме проблем да дойдат украинци, с които езика ни е близък. Да, украинци му удостят. Културата. Именно, това нямаме проблем. Интензивно. Значи, проблемът е по-скоро култура. Аз стигам до извода, че става въпрос за проблем на сблъсъка на културите, а не толкова за икономическите мотиви. Само напоследък да направя относно трудовите навици на българина. При 200 седмици на огромна компания с стотици милиони инвестиции в България и с над 1500 човека персонал обяви публично, че напуска страната.
Основна причина поради напускането и от пресцентъра на компанията казаха е, че заради повишените разходи за труд. И още нещо много важно, между 10 и 15% всяка година от хора, от заетите в фирмата, не идват на работа. Сега, нека да се представим в лицето на случая на бизнеса, който е под много голямо напрежение да достави някаква доставка. Договори с гигантски доставка на мултимилиарна компания, където срокове, да. Да, където сроковете са убийствени и където имаш огромни глоби, ако не доставиш продукцията на време. Какво става, когато в този ден не ти идват 10% от персонала? Как изобщо може тази компания да продължи да инвестира? Да инвестира в кадри, в машини и оборудване. Не нека се надяваме това да остане изолиран случай, тъй като факт е, че едно от нещата, които са заложени в генезис и в ценностите на нашата национална гордост, действително е трудолюбието, да се надяваме то да не се окаже мит и такива случаи да останат изолирани и продължаваме след малко в четвърта част на реакция.